Там гол, някакъв друг клуба. Бе, аз съм на първо място по GPS ли? Машина. Оооо, бегай. Бегай, Петя ми ще мри. Джи-джи. О! Стой въпрос. Не го видя. Магда стакваме, просто да се съберете. Това ще ма трябва.
глупости. Какво става, брат? Аз ще го ресна. Ресна го. Човек на пета ми, що не му прави демидж и тъпия огън, бе? Това би трябва да не му прави, бе. Ами де я знам, все пак е пъл, бе. Те на пета ти ми дитам да прави ауе демидж. Що отпомня на Лич Кинг, на първия боз в ИЦЦ, пето и ти умираха, човек. В принцип не прави да е. По принцип е много досадно. Не би трябва да поема тези. So guys, thank you for watching. Good luck and we'll see you in the next one.